Винаги ми е било интересно кои са 5-те любими неща на Рени в нейния дом и съм изключително благодарен, че ни посрещаш тук. Даже така като те гледам, направо ми идва един танц да изиграем, аз съм такова дърво, нали? така че ще направим нещо много тъпо, но да. Кое е първото ти любимо нещо? Да ми тук така да наблегнем на моето семейство, майка ми и баща ми. О, много сладко. Да, си. Всъщност, когато се нанесох тук, майка ми изпрати чаши и чини, защото нямах. И ми беше пратила тази снимка в кашона и това беше много миличко и се сложих тук. Естествено имам снимка на Сузи и Рени като дечица. Оле, ето това е голяма сладория. Може да познаете, да пишете в коментари коя е Сузи, коя е Рени. Я познай ти да видим. Аз дали ще мога да позная... това си ти. Или не си? Мале, и ти не знаеш. Не съм аз. Не си. Ти ли си? Ама не съм. Това ли си ти? Да. Ето почти не се виждаш. Вау, ама вие много се приличате. А на долната, на долната сега тук сме малко по-големи. Това си ти. Така е! Да. Тук вече нямаше как. Добре, и нататъка, кое друго нещо? Продължаваме с любимият ми диван, обожавам го, носим точно един специален спот, много който... красив. Я да видим сега дали ще му хапе баш пред камерата. Няма. Охо, виж как не ме харесва, леле! Ето тук той не харесва мъже. Тук е така си лягам. Вземам си една малката възглавица, която сега съм я сложила там да изглежда ето тази също върши работа. Това е кутка другото куче пък ме харесва много. Пускам си телевизора и съм царя на купона. Това е жестоко. Добре. И нещо друго. И продължаваме към третата част, която не е толкова видима за простото око, но книгите ми. Така. Добре, четеш ли? Обичаш ли да четеш? Тук няма как, пише не пипай тази книга, няма как да не я пипна. Да, тя е много тегава за извънземни, за минали животи и за хората и за не знам си какво. Успяваш ли да намериш време да четеш? Аз се карам на сила да намирам време да чета, защото това са хубави навици, които хората трябва да имат, а колкото повече ни обземат социалните мрежи, толкова повече хората спират да четат и затова мозъците им не функционират както трябва и затова в училище децата им е трудно да се съсредоточават. Защото интернет и нещата, които се виждат там, е много лесно достъпна информацията и стават малко по-мързеливички. За да не влизам в тази рутина. И аз се опитвам да чета колкото се може повече. Браво, даваш много добър пример. Аз също се опитвам напоследък. Не ми се получава, но поне се опитва човек. Истината е, че и аз се разсейвам, но да продължаваме нататък. Давай да ходим нататък. Много се забавихме. Да. Продължаваме към, по принцип, спалнята. Аз я обожавам. Отиваме в спалнята. Обожавам си я, всичко в нея обожавам, защото са мебели, които са си мои. Аз съм си ги вкарала тук. Да. Виждам тук един много хубав кът. Имаш статив, предполагам това е урадието, както обичам да казвам, урадието на труда. Слагаш го и се почва... Да, почва се. Айде! Така, той става висок, само да кажа. Да. И ето този кът сега се опитвам да си го създам като инфлуенсърски. Много яко си ги подредила между по цветове ли? Гардероба вкъщи, редиш ли си го по цветове? После ще ми покажеш, той е за теб. Понякога, но да, сега това много естетически издържано да е по-интересно. И другото, което е, че една лампа само ми липсва и ще стане топ отзаде. И едно килимче. Супер, много яко. А това е твоята ретина, зеница? Да. Точно така. Много красиво, да. Красота ли бе да го опише човек? Това няма да питам дали е твоята. Да, може да предположат нашите зрители в коментари. Продължаваме нататък. Това е, предполагам, последното нещо. Да, ти каза 5, май е 5. Това беше 4, това е 5. Сега ще мога да надникнем в гардероба на Рени. Мале, колко чанти има човек. И по другите са под леглото, защото те са по-летни. Това е много си не може на една жена да не е любимо място вкъщи гардероба. Имам чакайте и тук съм си подредила. Всичко съм си подредила. Вау, колко е подредено! Хора, вижте колко е подредено, всичко е сгънато. Ама това е, защото вчера сигурно си чистила, за да ми посрещаш. По принцип гардероба ми винаги е подреден. Браво, Рени. Да, може да имам дрехи навънка, така простати. Аз нямам столът, но имам скринът. Примерно. И там се нахвърлям някакви неща, но за вас изчистих всичко. Рени, много ти благодаря, че ни допусна в дома ти, показа ни гардероба и беше толкова прекрасна. И аз много благодаря!